Здравейте на всички от VBOX 7. Аз съм Апликатор. Сега смятам да започна Майнкрафт епизоди на оцеляване. Както някои от по-наблюдателните фенове вече знаят, не съм играл Майнкрафт от много време. Имах и много предложения да играя с доста потребители, но наистина не съм играл Майнкрафт сигурно от 6-7 месеца. Та реших да си я дръпна да видя за какво става въпрос. Маля, това вълци ли са тук, бе? Да, екстра тук ни пусна в територията. Само че какъв е то лак не мога да разбера аз. На това колко ще е? Абе няма значение. Може да има малко лак. Първоначално трябва да съберем 8 дърво. Песента си сменя, затова се получи този лак. Смятам, че първата вечер още няма да си правя къща, понеже ми се струва глупаво още от първия ден да почвам да строя къща. Ще си набавя материали и ще си потърся по-добро място за така пренощуване за първата вечер. Така, още малко дърво ще набавя, понеже ще ми трябва. Майнкрафт, между другото, не е много трудна игра, стига човек да има желание да се научи да играе. Аз лично преди се бях научил да играя за около 2-3 дена. Сега се надявам, че с самите епизоди ще си припомня някои неща. 14 дърво, мисля, че ни стигат. Сега, олеле. Сега цъкаме но и това са за начинаещи играчи тези епизоди. И фащаме дървото и го поставяме тук. Нали, всичките 14. И сега тук това излиза преработено дърво. С десния бутон на мишката помпим върху него и вземем всичкото дърво, което сме направили. Също отново се маха. Сега нека си потърсим сега някъде място, където да си направим първата къща. Тук ми се струва удачно. То няма да е къща, ами първото жилище, в което ще пренощуваме. Да, също така трябва да направим и крафтинг тейбъл. Ето така. След вече преработеното дърво слагаме четирте в четирте купчета и става крафтинг тейбъл. В това нещо си правим всичко, от което се нуждаем. Тоест легло, врати, как да се изразя още? Легло, врати, инструменти и всичко останало. Сега, примерно, обаче ни трябва инструмент, за да копаем по-бързо. Вашето крафтинг тейбъл тук. И сега с десен бутон отваряме самия крафтинг. И от тук вече си правим самите инструменти. Само че как беше сега? Да, трябва ми още дърво. Така. Ще ме извинявате, ако допускам някакви елементарни грешки. Ама наистина не съм играл от много време. Мисля, че така беше сега. Самото правене на инструмента. Тази песен пак се сменя. Абе, страшен лак има сега тук. Чакайте да видим сега как беше. Не. Как беше, бе? Не. Ах. Как се правиш? Аха. Да. Трябват ни пръчки. Това става като сложим вече преработено дърво на така едно върху друго. И си правим самите пръчки. Сега влизаме тук, слагаме две пръчки така. Една върху друга. И така. За кирка.
После пак две пръчки. И ето така за лопата. Две пръчки. И имаме брадва. И това са основните за начало. Хубаво е да имате едно върху друго, да може да ги сменяте, понеже тези свършват бързо, но за начало ще почнем с дървени, после ще преминем на каменни. И сега гледайте сега какво става. Лопатата е за ето такава повърхност. Вижте просто колко по-бързо копае. Така и почваме да си копаем къщата. Хубаво е да има поне 3 купчета разстояние. Аз отгоре после ще сложа другите допълнителните. Тук за камък ще ползваме кирката. Така. Трябва да изкопаем малко повече разстояние, понеже вътре ще пренощуваме първата вечер. Добре. Това ще е някакво подобие на къща. Както се вижда. Така. Добре. Виждате, че бързо се изхабява самия инструмент. Естествено има и други инструменти, диамантини, айрон инструменти, но наистина трябва да имате материал за тази работа. Добре, значи още малко ще направя навътре самата къща. Интернета дойде. Така. Тук има въглища, както виждам. Това е добре. Така. Си ги вземем. Сега естествено ще запълня самите такова. Не ми трябват много въглища. Добре. И това тук ще го изкопая. Мисля, че е достатъчно. Майнкрафт, сега да избегнем въпроси откъде може да си я свалите. Значи от Замундата или от Google. Всеки един въпрос, който задавате, си има отговор в Google. Естествено, някой път не може да си намери дадено нещо, затова питайте. Така. Опа, почнах с лопата да разбивам камък. Така, почти сме готови. Като цяло това ми се струва слаб клип. Ама, вие ще кажете дали ви е харесало. Така, това ще е първата къща. Само, че викам аз да го позатворя малко. Така. Ау! Изживях с тук на някакъв джъмпър. Така. Свърши материала. Трябва малко така да добавим. И скирката, лопатата свърши. Така. То ни стигна даже. Ето. Викам аз обаче ще направя още един инструмент, само че този път да е каменен. Ето сега, пак по същия начин, само че слагаме камъни. Ето така, едно върху друго ще си ги сложа. Лопата. Естествено, каменните инструменти свършват по-бавно. Какво остана да направим? Да. Така. Мисля, че се работеше и по-бързо с тях. Да видим. Определено, вижте, само докосвам. Право уре. Добре. Тук е така, ще направим само, че... И първата ни къща е готова. Сега в следващия епизод ще я дооправим и ще направим някои други неща. Значи това беше за първия епизод.
Надявам се да ви хареса. Като цяло ви се струва много слаб епизода, понеже наистина не съм играл дълго време Minecraft. Между другото съм болен. И приятно гледане от мен, Пликатор. Очаквайте следващия епизод скоро.